Стотният път. 30-та лекция от младежкият окултен клас, 12-та школна година, държана от учителя на 5 май 1933 година, София, Изгрев. Размишление. Тема за следният път – връзка между причини и последствия. Втора тема – отличителните черти между съзнателния и несъзнателния живот. Каква връзка има между огъня в огнището и къщата, в която гори огънят? И вулканът дими и гори, както обикновеният огън, но разликата между тях е голяма. Една българска пословица казва: къща без дим не може. Какво разбирате от това? Какво ще кажете за живота на хората, които живеят в такава къща? Къщата на животното дими ли? Къщата на птичката дими ли? Понеже само къщите на хората димят, ние наричаме тяхната култура димяща. Една от заслугите на човека е откриването на огъня. Човекът го открил, той изучил горението като процес. Кое го заставило да внесе употребата на огъня в своето жилище? Първобитният човек се покланял на огъня, но после го победил. Първоначално той се страхувал и от студа, и от топлината, но и с тях се справил. Днес дрехите предпазват човека от студа, а голотата от топлината. Често се говори за равномерни и неравномерни движения. Движението е равномерно, когато дадено тело се привлича само от един център. Ако телото се привлича от два центъра, движението е неравномерно, ускорително. Такова е движението на търговеца, който объркал сметките си и вади тефтерите си да види кой колко му дължи и може ли да изплати дълга си. Следователно, телото се движи равномерно, когато отива към центъра, а не равномерно, когато излиза от центъра и върви към периферията. Ако вържите една топка с канап и я въртите около пръста си, образуват се две движения – центробежно и центростремително. Като деца всички сте играли с такава топка. Защо сте я въртели, не знаете. Желанието ви е било да видите как се опъва топката и кога ще се скъса конецът. Значи, в примера с топката ни се говори за равномерно и неравномерно движение, но са центробежно и центростремително. Това са научни въпроси, неразбрани за децата. Учените и философите и до днес търсят причината за създаването на света и как е бил създаден. Много теории съществуват по този въпрос, но според мене всички са предположения. Във връзка със създаването на света се явява въпросът и за създаването на човека. Всеки се пита, как е създаден човек? Защо има толкова голяма разлика между един и друг човек? Гледате двама души. Единият с дебели, гъсти вежди, а другият с тънки. Според физиогномистите, човек с дебели вежди е обективен. Физическият свят му влияе. Вторият е субективен. Той се намира под влиянието на вътрешния свят. Какво заключение може да се извади от тези два типа? Заключението се крие в закона за причините и последствията. Ако осветявате къщата си отвън, естествено ще виждате добре само външната й страна.
Ако я осветявате отвътре, ще виждате ясно само вътрешността й. Следователно, човек с дебели вежди се осветява отвън, а човек с тънки вежди се осветява отвътре. Ако искаш да ти се свърши една физическа груба работа, търси човек с дебели вежди. Ако трябва да ти се свърши една деликатна, финна работа, търси човек с тънки вежди. Въпреки това, човек пак може да се обърка. Не е лесно да познаеш характера на човека. Някой имал дебели вежди, но окапали. Ти го разглеждаш като човек с тънки вежди. Казват за човек с гола глава, т.е. за лисия, че е деликатен, фин. Кой е по-богат? Голият или облеченият? Гологлавият е беден. Космите му са окапали. Който има дебели вежди, той е облечен добре, с топли дрехи, защото живее в студени места. Външно, той е богат човек. Който има тънки вежди, живее в топлите места. И тъй, като говоря за веждите, виждам, че вие никога не сте мислили за тях. Не предполагате, че те оказват влияние върху човешкият характер. Може да се учудвате даже как физиогномистите са дошли до заключение, че човек с дебели вежди е свързан с обективният свят, а този с тънките вежди с субективният свят. Физиогномистите говорят не само за веждите, но и за носа, за устата, за ушите и очите, за цялото лице. Как са дошли те до тези заключения? Чрез опити и наблюдения. Питам, как познавате свойствата на захарта? Чрез опита. Турете я във вода и виждате, че се разтваря. Вкусвате я и усещате, че е сладка. Значи, всеки предмет или всяко вещество съдържа в себе си известни качества, които всеки момент могат да се проверяват. Значи, обективност и субективност са качества, присъщи на веждите, дебели или тънки, както сладостта е качество на захарта. Като изучавате физиогномията, вие се натъквате на различни въпроси, които развиват ума. Така, вие дохождате до закона на различаването, да познавате коя постъпка или кое явление е разумно и кое не. Разумно явление ли е дъждът? Той напоява растенията, но същевременно измива прашеца на цветовете и те не могат да вържат плод. Кой обущар, кой шивач е разумен? Ако обущарят ви направи хубави обувки, да прилягат добре на краката ви, той е разумен, предвидлив. Ако шивачът ви е ушил хубава дреха, с хармонични линии, той е умен, разбира от работата си. Ако и фурнаджията ви направи хляб от прясно брашно и добре опечен, той е умен човек, разбира добре занаята си. Ако обущарят и шивачът търсят причината за грешките си вън от себе си, те не са разумни. От човека се иска разумност, предвидливост, точност. Затова именно той изучава математика. Затова от най-ранна възраст детето започва да брои и да смята. Като не може да реши задачата си, детето плаче. За да го утеши, майката му дава грозди или ябълка. Значи, между сълзите и гроздито има известно отношение. Не само детето плаче, но и възрастният. Всеки човек плаче. Учен и прост, беден и богат, млад и стар. Като ви говоря, аз искам
да ви заставя да мислите и разсъждавате по нов начин. Вземам един конец и почвам да го навивам на кълбо. След това го развивам. Като ме гледате какво правя, чудите се, защо навивам и развивам кълбото. Много просто. Развивам го, защото измервам дължината и широчината на една плоскост. Като свърша работата си, навивам кълбото. Казвате, че като наблюдава нещата, човек трябва да мисли и да чувства. Не, човек сам не мисли и не чувства, но отвън го заставят да мисли и да чувства. Върви по улицата беден човек и среща съседа си. Голям богаташ. Бедният поздравява богатият, спира го, иска да му каже нещо. Богатият казва: не се интересувам от тебе, не искам да мисля за тебе. Не съм готов да ти дам 5 пари. Аз пък ще мисля за тебе и ще те търса навсякъде. Един ден бедният влиза в къщата на богатият и взема от касата му 20 000 лева. Богатият го хваща на местото на престъплението и го пита: защо открадна парите ми? За да ти докажа, че и аз съм важен човек, че и за мене може да мислиш. Значи, който взима нещо от тебе, той те търси. И който ти носи нещо, също те търси. Как се познава крадецът? По очите, по погледа. Ще кажете, че това е външен признак. Не е важно дали признакът е външен или вътрешен. Например, едно обективно качество на огъня е, че изгаря. На водата, че мокри, наквасява предметите. Значи, обективни неща са тези, които са достъпни за човешкото съзнание. Обективните неща се поддават на опит. Например, с плодовете може да се правят наблюдения и опити. Субективните неща, т.е. вътрешните, не се поддават на наблюдение и опит. Те се схващат вътрешно с ума и сърцето. Не се поддават на външен контрол. Обективните неща са под ваш контрол, а субективните не са. Затова се наричат отвлечени. Двама землемери измерват една нива. Единият я измерва с рулетка, а другият с око по интуиция. Резултатите от измерването и на двамата са еднакви. Другаде, двама астрономи наблюдават небето. Единият наблюдава с телескопа, другият с една обикновена тръба. Първият има точни наблюдения, а вторият нищо не вижда. Щом погледне през телескопа, първият вижда ясно небето. Третият астроном вижда с духовните си очи. Много религиозни хора се служат или с телескопи, или с обикновени тръби, или с духовното си зрение. Какво общо имат наблюденията с телескопа и тръбата към днешния ден? Все има нещо. Геометрията се казва, че точката не заема никакво пространство, че е невидима. Вярно е това, но все пак се говори за точка. Много неща стават в живота, без да заемат пространство. Например, говориш, изказваш цели думи и изречения, които раздвижват въздуха и образуват вълни. Те се възприемат от слуха и се предават на мозъка. Някои вълни причиняват радост, а други – скръб. Радостта и скръбта във вълните ли са? Думите във вълните ли са? Видимо, думите не заемат никакво пространство, но произвеждат
известен ефект. Мислете върху тези неща, за да си създадете нова философия. Учете се сами да се товарите и разтоварвате. За тази цел разглеждайте нещата от три становища. Спрете вниманието си върху образите от живата геометрия. Да ги разрешите правилно. Например, въпросите за правата линия, за квадрата, за кръга още не са разрешени. И след хиляди години, може би, няма да се разрешат, но като мислиш върху тях, все ще придобиеш нещо. Важно е да се домогне човек до реалността на нещата. Например, казваш, че си сиромах, че три деня не си ял. Друг пък е милионер, но стомахът го боли и той не може да яде. И двамата са в заблуждение. От техният живот зависи да могат или да не могат да ядат. Страшно е, когато човек се остави други да го товарят. Ако си богат, ще се товариш колкото можеш, без да се претоварваш. Ако си беден, ще се разтовариш колкото можеш, без да се изтощаваш. От всички се иска разнообразие в мисълта. Хората са стигнали крайния предел на еднообразието в мисълта. По-далеч не могат да отидат. Те казват: да забогатеем, да наредим живота си, да свършим училището с отличие. Това са еднообразни работи, които вълнуват всички хора. Как ще свършиш с отличие? Казвам на един художник: ще ти дам 200 000 лева, ако нарисуваш една картина, която да представя момента, когато вали дъжд. Ще кажете, че няма условия за това. Художникът се извинява с това, че дъждът ще измие рисунката му. Значи, той има условия да се повдигне, но дъждът му пречи. За художника е нужно хубаво, ясно време и слънце да грее. Обаче, какво ще прави той, ако никъде няма вода? В този случай на помощ иде дъждът. Ще напълни кофата и ще използва дъждовната вода. Това, което художникът не може да използва в рисунката си, други ще го използват. Следователно, когато вали дъжд, ще бъдеш сиромах, ще пълниш кофите с вода и ще ги разнасяш по къщите. Когато грее слънцето, ще бъдеш художник. Ако искаш да бъдеш водоносец, когато грее слънцето, когато е суша, ти ще фалираш. Ако искаш да бъдеш художник в дъждовно време, и ти ще фалираш. За всяка работа се избира специфично време. Когато дойдат скърбите, ще станеш водоносец. Когато дойдат радостите, ще бъдеш художник. В древността един адепт по невнимание се спънал в един камък и го запитал: защо стоиш на пътя ми? Камъкът отговорил: инвалид съм. Защо не си в болницата? Няма кой да ми занесе. Аз ще ти услужа и ще ти занеса. Как ще стане това? Ще те туря на една прашка и ще те хвърля в пространството. Щом хвърли ли камъка в пространството, работите на хората се оправили. Камъкът може ли да бъде инвалид? По отношение на адепта, по знанието си, камъкът е инвалид. Приятно е да срещнеш на пътя си адепт. Ти получаваш
специфична светлина, вътрешен мир. Такива явления стават често в живота, но трябва да знаеш отде идат светлината и мирът. Господарят праща слугата си с връзка от 100 ключа и му казва: със стотния ключ ще отвориш последната стая. Като не разбрал кой ключ е стотният, слугата опитал всички ключове и не могъл да отвори стаята. Върнал се с ключовите при господаря си и казал, че никой ключ не може да отвори стаята. Стотният ключ ще отвори стотната стая, но трябва да се знае кой е този ключ. Всеки ключ има определен номер, който трябва да се знае. Така трябва да знаеш отде иде светлината в твоя живот. Млад момък минава покрай един стражар, който пази пътя, никой да не минава по него. Успоредно на пътя тече една река. Момъкът иска да мине пред стражаря, но той го спира и му казва: върни се назад, от тук не може да се минава. Момъкът настоява да мине, но понеже стражарят не му позволява, той се хвърля върху него и го блъска във водата. Стражарят се бори с водата, учи се да плува. Момъкът му казва: както виждаш, моята работа е по-важна от твоята. Трябваше непременно да мина. Ти ще се учиш да плуваш, а аз ще си свърша работата. В случая, скръпта е стражарят, който стои на поста си. Хвърли стражаря, т.е. скръпта във водата, да се освободиш от нея. Тя ще се учи да плува, а ти ще продължиш пътя си. Тайна молитва. 30-та лекция от учителя, държана на 5 май 1933 г. София, Изгрев.